Искаш ли твоите клипове да станат хит в TikTok и дори да получаваш заплащане за тях? Ето как! Първо, използвай популярни хаштагове и тренди звуци. Така увеличаваш шанса твоят клип да се появи в повече ленти за рекомендации. Бъди постоянен и качвай редовно ново съдържание. След това, за да започнеш да получаваш заплащане от TikTok, трябва да се присъединиш към TikTok Creator Fund. Трябва ти минимум 10 000 последователи и 100 000 гледания за последните 30 дни. И накрая, увеличи ангажираността на твоите последователи, като им предлагаш интересно и оригинално съдържание. Така ще станеш по-известен и успешен в TikTok. Започни днес и стани следващия TikTok хит.